Здравейте! Вярвате ли на очите си? Кажете ми след края на видеото. Нека ви задам друг въпрос. Какъв цвят е тази рокля? За тези от вас, които казаха бяло и златисто, честито! Вие грешите. Всъщност, цветовете на тази рокля са съвсем различни. Черно и синьо. Не вярвате? Вижте друга снимка. Нека пробваме нещо по-лесно. Кое число виждате тук? 2? 5? Нищо? Отговорът е 5. Ами тук, кое число виждате? Трудно, но отговорът всъщност е 2. Ако първото число ви е затруднило, а второто ви беше лесно, най-вероятно имате цветна слепота. На какво точно е цветната слепота? Далтонизъм, бихте казали. Всъщност, далтонизмът е вид цветна слепота. Но ще стигна това по-късно. Човешкото око възприема цвета благодарение на 3 сензора. Или още колбички. Една за червения цвят, една за зеления цвят и една за синия цвят. Различните комбинации от тези 3 цвята ни дава пълният видим спектър на цветовете, които ние виждаме. При дихроматизъм един от 3-те основни цвята липсва. А хората с монохроматизъм, което е изключително рядко срещано, виждат само нюанса на сивото. Хората с деотанопия, още познато като далтонизъм, не виждат зеления цвят. За тях разходка в гората изглежда ето така. Протанопия е липсата на червения цвят. Залезите и изгревите не са толкова вълнуващи за тях, като за нас. Неспособността да виждаме синия цвят се нарича тританопия. Небето, морето, възможността да се вгледаш в невероятно красиви небесно-сини очи не значи нищо за хората с тританопия. Хората с цветна слепота не само пропускат красотата на света около нас. Това може да попречи на ежедневни задачи. И също така, когато разберете, че някой има цветна слепота, моля ви, спрете да ги питате какъв цвят тениска носите. Изключително досадно и изнервещо е за тях. Но много пъти съм казал колко страхотни сме ние хората. Ето, например, компанията Enchroma. Те са се погрижили за хората с цветна слепота. Те са разработили очила, благодарение на които хората с цветна слепота могат отново да видят красотата на света около тях и да улеснят живота си. Вижте няколко реакции на хора, които пробват тези очила за първи път. Нека се радваме и ценим за това, което имаме и света около нас. Благодаря, че гледахте. I have the most beautiful bird on planet Earth.